Практикър започва изграждането на хипермаркет в Добрич. Събитието днес беше официално отбелязано в присъствието на кмета на общината Йордан Йорданов, председателя на съвета на директорите на Видеолукс Холдинг, българската компания, собственик на Технополис и Практикър Тодор Белчев и управителят на строителната фирма Бараж Груп, главен изпълнител на проекта Костадин Чуклев. Водосвет за начинанието отслужи отец Петър. Аз съм сигурен, че всяко начало, което започва с благословението на нашия Бог, винаги се завършва благополучно. Добрич е прекрасен град за инвестиции. Вярвам, че няма да бъдат разочаровани и от хората, които ще работят вътре в него. Пожелавам на добър час и всичко да бъде по Божията милост. Амин. Тодор Белчев благодари на общинското ръководство за бързата реакция за реализирането на инвестицията. Инвестиция в такъв момент е малко смело, малко лудо, но смятам, че е правилно. Кой може да си го позволи? Може да си го позволи фирма, която има ресурс, ресурс с хора, ресурс с средства, да започне следващият магазин на веригата Практикър, който ще бъде, надявам се, най-хубавия, той ще е 14-ти от веригата, ще бъде най-хубавия, най-технологичният от правените до сега, на база на опита, който вече натрупахме за тези 5-6 години. Костадин Чуклев заяви, че подобен проект е светъл лъч в тежката ситуация, в която се намираме. За нас като фирма подписването на този договор беше от много голямо значение, защото ще ни даде възможност да запазим работниците, които имаме и да им дадем работа в момент, в който много хора губят тяхната. И съм сигурен, че след няколко месеца Добрич има поредния и може би най-хубав магазин за строителни материали и пособия. Кметът на Добрич благодари на екипа си за ускорената работа по процедурата за старт на строителството. Преди мен използваха думите смелост. Аз мисля да завърша с това, че бъдещето принадлежи на смелите. Така че днешната инвестиция наистина не само смелост, но смятам, че е разум. Ще отвори много нови работни места за нашия град и ви пожелавам и бъдещите такива инвестиции, не само, разбира се, в сферата на магазините Практикър и Технополис, но добре дошли сте да инвестирате в нашия град. Официалните лица направиха първа копка на обекта, който ще бъде построен срещу магазин Технополис в Добрич. Сградата на Практикър ще заема площ от 7650 квадратни метра, като две трети от тях ще са търговска зала. Ще бъде изграден и безплатен паркинг със 150 места. Очаква се новият хипермаркет да посрещне първите си клиенти до края на тази година.